Предаването се излъчва със съдействието на Дипломат. Уреди за дома. По-топло, по-уютно, по-изгодно с отоплителните уреди Дипломат. Повече на diplomat.bg. Здравейте, приятели! Юху! Аз съм Стилян Димитров, Fuck It Stars, а вие сте с Пловдивуд, шоуто, което си говори с звездите. И странното е, че те отговарят. И през новата година много въпроси чакат своя отговор. Коя звезда днес ми е на гости? Кой е следващия известен актьор, който ще участва в кулинарната ми рубрика Пловдивуд? И не на последно място, какво е правил зомбил през новата година? Но преди да дадем отговор на тези важни въпроси, вижте героя на черно-белите ленти в цветната и дигитална 2014 анкетата на Чарли. Кой е по-умен? Мъжете или жените? Сега може да си го върнете. Не спорен въпрос. Индивидуално. Много спорен въпрос е това. Мъжете казват, че те са по-умни. До човек си е. Няма значение мъж или жена. Да, и аз съм подкрепям напълно нейното мнение. Тоест има и умни мъже, има и прости мъже, има умни жени, има и... Точно така. Вие от кои сте, умните жени или? Това е малко... Спорен въпрос. Спорен въпрос, да. Жените. Мъжете много ясно. Добре, кажете защо жените са по-умни от мъжете? Ще сме жени. Добре, само това не може да е причина. Кажи, защо жената е по-умна от мъжа? Погледни го и... Това е типичен пример, честно казвам, че жената е по-умна от мъжа. В смисъл, той е глупав, така ли? Много. Жените. Що па вие да сте по-умни? Защото сме по-умни. Защото имаме дълга коса. Извинявай, котенце, кой е по-умен? Кучето или котките? Котките или кучите са по-умни? Извинявай, теб да те питам. Кои са по-умни? Кучетата или котките? Момчета, виждам, че привличате котенцата. Моля седна между вас така. Аз имам една теория по този въпрос. Супер! Така, на която много път съм развил пред хора. По-умен няма. Жените са по-първични, а мъжете са по-логични. Който ти каже, мъжете са по-умни. Защо? Защото мъжете винаги са добър майна. 50 на 50, зависи от жената. Моята жена, примерно, успях да улуча чак четвъртия път. Нали? Много е готинка, доцентка, сега трета степен бакалавър, магистър, докторантура. Много учи, умно момичето и най-важното, чак четвъртия път срещнах обичата в нея, разбиране. И сега с кеф всичките спестени пари мога да ги дам на едно място и още без да е милиса да са на мои име. Защото няма милиса и няма кой да ме следи, разбираш? Мъжете. Мъжете са по-умни? Да. Добре, в момента си с приятелка ти казва, че мъжете са по-умни. Ти усещаш ли какво каза на приятелка? Ти чули как ти каза глупава? Не. Кой е по-умен, мъже или жената? Мъже. Ти гледаш неговата приятелка, викаш мъжете. И ти обиждаш. Много. И двата пола са умни, стига да имат добър разум в главата си. След 10 години брак категорично жените са по-умни. Дойде време да вдигнем завесите и да насочим прожекторите към моя гост. Той е хип-хоп изпълнител. И обикновено започва разговорите си с "Какво става? Кажи какво става?" От неговия псевдоним мога да си направя следните заключения. Първо, че е фен на Карибски пирати. И второ, че изобщо не е фен на черния си дроб. Представям ви Литър Джак, бейбе! Какво става, литър, половинка? Бива. Как се чувстваш? Хубаво ме. Добре ме. Между другото, това много ме кефи в твоите песни, не да го вкарваш. Да, и мен ма кефи, ма нещо напоследък го забравям. Що? Не знам. А това ли ти е някаква такава, дали обикновено рапърите искат да са различни? Всеки си вкарва нещо, което да го отличава. Сещам се за този рапър Уиз Калифа.
Той, нали, като познавам. влиза... Не, аз не го слушам това. Не знам. ли? Да, наистина. Стига, не. Уиз Халифа, Тайга, Майка, знам ги, ама не ги слушам. Няма значение, но нали, той когато влиза в песните си, почва, нали... Може, не съм ги чувал. Добре, да е, примерно този Рик Рос, айде, фенс на Рик Рос, нали, той е такъв... Те всички са лоу. Да, ма неговото е някакво по-специфично. Да, искаш да кажеш, че всеки си има някакво негово нещо, което... Да, дали ще фъфли, дали ще неговия флоу. Скъпи приятели, флоу е начина на рапиране. Забързано, бавно... Хубаво обясни. Нали, не е така, да. Да, това е флоуа. Дали ще... Кой сега ще пее, кой ще се смее или ще... Кой сега ще пее, кой сега ще се смее, нали? В смисъл, това е тип флоу. Всеки рапър иска да има различен флоу, различен звук. Какво е? Това е, не, то по принцип си е на Ice Cube, Просто аз с кефа на West Coast. Значи ти си крадец, така ли? Пълен, абсолютен идолен. Ама аз не... В смисъл, аз си го казвам, разбираш? В смисъл такъв, аз не крия и някой ми каже, това е от еди къде си ми дал, там е какво? Какво това? В смисъл, аз не казвам, че аз съм го измислил, нито съм го казвал, нито... Тя топлата вода е измислена. Да, то всичко е измислено, човек. Всеки иска да прилича на някого, всеки копира. Аз не ща да приличам на никой, аз съм си аз. Тоест, но като ми влиза готино така, като дойде отвътре да влезе така, защото не влезе така сега, колкото е на някой друг. Искаш на нищо да не приличаш. Аз на нищо не мясам. Виж какъв съм брадясал, леш. Готин си, стига. Но си гребенчи за брадата, така. Как изкара новата година? Новата година бяхме домашно у продуцента Петър Козмов, Сентел Бейби. И така. Бяхме бая народ, те искаха всички да ходят на бар, аз съм пенсия, аз не обичам да ходя по барове. И останахме, жена му се оплакваше, че трябва да чисти и да мие цял ден на другия ден. И викам, виж какво, вие отивайте, аз ще остана тук с още двама и ще изчистим. 4 човека останахме, измих чиниите, дигнахме масите. Това правих на година, чистиха. Скоро погледнах твоя профил във Фейсбук и чета твой статус, молиш всички, тези, които не те познават в профила ти, да те премахнат от приятелството. Обикновено твои колеги, колкото си може повече приятели трупат във Фейсбук, и ти обратно. Защо така? Какво се случва? Обиждат ли те? Защо искаш да ги махаш от профила ти? Досаждат ли? Това значи сега от една страна малко се разобеждавам от това нещо, от друга страна пък ще взема да си го махна този профил и си направя някой, де само познати ще има в него. Защо? Има много готини хора сега, разбираш, в смисъл, има хора, с които си прави много хубави мухабети, много готини. Какво се случва? По принцип, от време на време има някакви ударни серии, такива по 40-50 писма на ден и в момента, в който ни отговоря на някой се почва, защото има и доста такива ареве, дуд звезда, да кажи едно здрасти, какво се правиш. Да, това трябва да те радва, в смисъл 40-50 писма, нали сещаш какво е, в смисъл това е Защо да ме радва? Напротив, това е, спокойно мога да го сравня с кифлите във Фейсбук, които получават толкова писма. Не, те получават над 100 човека. Не, но в смисъл, виж сега, значи малко цялата, аз по принцип и по интервюта, Никола, днеска съм дошъл, защото си ми приятел, идвам тук заради тебе. Но хората малко, аз не знам, защото хората си мислят, че значи, като правиш нещо, го правиш винаги с някаква цел, примерно слава или пари или нещо. Аз работа си имам, това си го правя, защото това правя, в смисъл обичам да го правя. И не ме интересува дали някой ще ме знае, дали някой ще ме спре на улица, ще каже, ще ти седи кой си. Тоест не гониш слава на 100%? Не, въобще, не. Що на 100%? Аз въобще не гона. В смисъл просто правим, докато самия процес на правене, дори на снимане на видеа, в смисъл, аз не си казвам, че това парче сега ще изкърти, ще го гледат един вагон народ, ще харесат или няма да харесат. Мен това не мога, но мен самия процес ми прави кеф, разбираш ли? Докато се снима, докато се прави всичко, защото всичко си правим ние. И ми е интересно през цялото време. И вече крайният продукт, аз си го харесвам какъвто и да стане, защото съм го правил аз. Нали, доста хора сега, предполагам, не те знаят като бившия Насио. Защото, нали, в смисъл, едно време правеше да върне така твоите фенове назад и тези, по които не знаят. Едно време ти правеше доста така дуети с Респект. С група Респект, които много им се кефа, много ги обичам. Респект. Вие ми заедно 20 колко песни. Да, имате доста песни, но особено една, която изкърти твоята песен. В смисъл не твоята, така се казва песента. Твоята песен. Тя беше така
доста популярна, много хора я пееха. Изведнъж изчезна. Насо го нямаше. След няколко години Насо се появи като Литър Джак. Да. Смяташ ли пак да изчезваш и да се появиш като... 5 стинки. Зайчето бяло, да. Зайчето бяло ще е яко, между другото. На какво се дължи това? Изчезване, появяване пак? Ами, те там и работи станаха, още повече, че Крум и Цецо, нали, имаха спонсор вече и там се работиш по други работи. И ти беше излишен? Не бих казал, че съм бил излишен, просто те си имаха там един път да си гонят, аз си фанах сериозна приятелка и си ях вкъщи. И заради любов се отказа от хип-хоп? Ами не, то тогава малко беше и по-трудно да записваме, в смисъл нямаше толкова време, то сега не че има, обаче и в един момент бачкам си, разделихме се с моята преди вече година и половина. И като се разделихте, реши да... Не, аз не съм решил. Беше направи студиото, аз тогава се и запознах с него и вика бе, защото е в съседната улица на моето студио. И вика, яла да го видиш. И слезнахме в студиото. Викам, я пусни някакъв бит и нали, мислим, нищо тогава не сме мислили като каквото и да е. Да. И пуска един бит и викам, я пусни една писта малко. И влезнах и направих това парче How We Do. Защото текста си го имах от няколко години, ама не беше за никъде. И той като го пусна този бит и викам, я пусни една писта да видим какво ще стане. И влезнах и от раз цялото песен, той вика, прави ми. И после прави ми още една, и после прави ми още една. И в един момент албум, в един момент още 1000 работи. Добре да те върна, спомена, че заради приятелката ти се отказал. Не. В смисъл, не точно. Не точно. Точно точно. тогава с респект, нали, ти се отделяш от пеенето и се гаджосал с някакво момиче. Изведнъж сте се разделили преди година и половина, ти от толкова гордо се върнал на пазара. Да очакват ли твоите фенове, че скоро, ако си хванеш някоя, пак ще избягаш? Не, аз музика не мога да спра да правя. Смисъл такъв. Вече, защото беше аз и преди ми беше смисъл, сега имам много повече, имам около 40 бита в нас, които ме чакат да ги направя. Много съм зареден от всякъде в момента и няма как да спра. Тогава го нямаше това нещо, разбираш, смисъл нямал съм тази база, която имам в момента. И сега вече няма как. В смисъл дори да спра да хода по участие, евентуално няма как да спра да правя музика, защото това обичам да правя. Аз знам, защото съм слушал твои записи в Respect Records, в тяхното студио, на група Respect. Съм слушал твои записи как пееш, не как рапираш. Хората не знаят, че ти имаш изключително чувство за мелодия, такова смисъл. Наистина пееш много готино. Умееш да пееш, човек, имаш такъв тип рок глас. За първи път, като чух твоя песен, как пееш, не как рапираш, имах чувството, тъй като беше на английски, имах чувство, че слушам Pink Floyd. Коя песен си слушал? Сега не се сещам. Наистина беше на английски, след това и на български чух. Даже едно от парчетата, които в момента записваш, не знам дали е готово, там също пееш. Това не е пеене. Човек, сега моля те. Умееш да пееш. Не мога. Я запее леко, моля те. Стига да. Човек, умееш да пееш, хората не знаят, а си изключителен талант в това отношение. Оли, сега се притеснявам. Да, човек, стига. И сърцето тук, където виж, така прави. Дай след това я ще изпее нещо, айде. Айде изпей първо. Дай първо аз да изпея, после той ще изпее, айде. Lasciatemi cantare con la chitarra in mano. Lasciatemi cantare una canzone piano piano. Сега си ти. Дай. Чоки. Добре, дай сега. Well, you only need a light when it's burning low. Only miss the sun when it starts to snow. Only know you love her when you let her go. Не, може и по-добре, това е дроп, ама да видиш, че не мога да пея. Ти си татуист, не рапър, а татуист. Да. Това си вадиш прехраната, това ти е талант, идват много хора да си правят тату си при тебе. Има, да, това. Кризата отразява ли се на тату си? Мен малко и музиката ми се отрази, да ти кажа. Тоест? Има много негативни хора. В смисъл такъв, че скоро слушах, имаше слухове, че съм спрял да работя. Като съм ходил по участия насам натам и не съм бил в студиото, нямал съм време да ида. Следователно влезе някой 2 пъти, види, че ма няма и почва да тръби, че аз вече не работя това. А ти работиш? Аз си работя, да.
смисъл, идват си все още хора и така нататък. Да, това си вадиш прехраната. Да, имам си. Участие правя много рядко, вече предимно само в Пловдив, не ходя по другите градове. Защо? Не знам, човек, нещо не ми се правят участие. Те първо ще правиш, защото с теб имаме общ проект. Чай да направим една реклама. С Литърджак имаме общ проект, в него освен нас, той участва и Тодор Гаджалов, Веси Бонева, музиката на Респект. Влизаме в кампания Не на дрогата, скоро ще се появи тази песен, тя се казва Линията на живота ми, очаквайте, ще направим благотворителни концерти в Пловдив, в София, Варна, така че Литъра ще го видите и в София и във Варна, иска не иска. Но за това има време. Дай да представим някоя твоя песен, да покажем на хората, твой клип. Кажи коя? Арабско? Не. Не щеше арабско. Ти не щеше арабско, не се прави. Аз не искам арабско. Добре, как се навипа да направиш тази песен на арабско? Защото бите е много якво. Аз си падам под виждаш ма с брада, аз си падам по ориенталската работа. В смисъл, обожавам. Правя цял албум с един турчин Кезо. Браво. Много си паснахме с него и... Аз си падам от човек. Ще го избиеш на ориенталско, така ли? Да не загърбиш какво значи? Не, то си е с... Кажи си. Има си... В смисъл, аз си харесвам тия мотивите, разбираш. Имам някаква екзотика, някаква приказка ми е. Кажи коя песен да представим? Дай с какво, дай с какво. Ай, какво става да представим? Не, стига с това какво става, вече ми е омръзнала, дай с какво. Погледни в тази камера и си обяви клипа. Сентел, за анимейшн, Пловдив до Бургас, Литърджак, FO, пак пари. Литърджак не натешак подкарва трака, електробатка шляпа треми под такта. Хайни и леки поздрав от моята тетрадка, подкарай ги край. Студио Сентел, звук ми дай, бире бай. Колко клуба разплатени, колко сметки неплатени, колко пъти се прибираме като аборигени, колко пъти ми се гари като чуя за Евгений. Как така от фейс контрола се ми правят проблеми, очите ми сирени, крачката на спагети. Литърджак намира погледа ми, защото свети. И ми вика, запознай с тези двете, това е Цвети, това е Петя. Аз съм Мишо въртолета и обичам да летя. Спелека чак и Литърджак, бачкаме яко, закачаме пак. С много хора бъча, на кръца гора като на майк. Пловдив и Бургас, Адидас си Найк. Накратко дай му ряз до Крета, чак от баса да са вайкат батка. Трябва да се баш някак. Пловдив и Бургас, ръце гора като на майк. Каси фума някакъв трак, Адидас до Найк и пак. Ари, Пловдив и Бургас, ръце гора като на майк. Аз и Литърджак в трак, Адидас до Найк и пак. Ари, Пловдив и Бургас, ръце гора като на майк. Аз и Литърджак в трак, Адидас до Найк и пак. Притеснително пияно, храна не ма пуска вътре. Край му да задръпне, шита чок смъртте. Викам олец седе му, викам утли се. Идвам с бургаския хикашон с глупости. Не се възикам в тоя трак, пак глава махам. Направили сме се гъс, фора бира отстам. Цигара лапам, някаква кифо минали такъв бил трика. Не съм си дигнал от сипа. Парчето е много готино, наистина. Аз съм ти фен, ти знаеш, че съм ти фен. Казваш, че България не харесва музиканти. Тя иска циркаджи. Да. Я обясни какво ще рече? Не харесва музиканти, а иска циркаджи. Значи не на всички сега, винаги има изключения, обаче забелязал съм, че на хората не им е достатъчно да слушат музиката. Той иска да е гъст с човека, който я прави. Иска да му влияе по някакъв начин. Иска, ако може, да си поръчва. Значи, това е от тази чалга културата. Колкото и да ни слушат чалга, много хора са с това мнение, че всички сме оркестър, разбираш. Той трябва да поръчва музиката и ти трябва да правиш каквото ти каже. Което е супер тъпо. И аз такива фенове не искам, разбираш. Такива, дето те трябва да ми кажат аз какво трябва да мисля и какво трябва да говоря и какво трябва да правя. И какво да пееш, кога да Аз съм си най-големия фен. Знам всичките песни на Изус, разбираш. И между другото ще ти кажа и още нещо. На времето, когато пеехме с Респект, феновете бяха други. И това се дължи на Фейсбук, разбираш, защото в момента хората имат много голям достъп до абсолютно всеки един изпълнител. А на времето го нямаше това нещо. И на времето идваха по участие, сме събирали по 6-7-800 човека. Сега не мога да ги събереш тия хора, разбираш, няма как да стане. В смисъл има хора, които ги събират и повече. Обаче на времето... Повече... Не е само за музиката, човек. На времето, в момента, в който си забравят текста, подава микрофона и 500 човека ми пеят песен. Всяка една песен, разбираш, те ги знаят всички на Изус.
Сега в момента едва ли някой може да излезе и да ми изкара участието вместо мен. От прекалено пълния пазар или... Не е от пазара, ми е от прекалено лесния достъп. Значи той в момента може да се доближи до теб по всякакъв един начин, разбираш, особено с Фейсбук, той те вижда кога ставаш, вижда кога лягаш, вижда къде си се тагнал, вижда какво правиш, вижда къде си се снимал, с кой си снимал, с кой си излезнал, много си достъпен, което е адски лошо. И защото в един момент аз нямам против някой да ми пише, браво, нали, нашия много ти се кефа на музиката, това и винаги гледам да отговоря, да кажа благодаря ти, нали, радвам се, че ти харесва. Обаче има много хора, деца отплесват след това, разбираш, и почват разговор. И когато, примерно, в момента пиша с 10 човека по това и трябва да димеки копи-пейст на 10 човека различни. И някой почва да се отплесват прекалено много. Аз нямам време. В смисъл не е като да лежа цял ден. И това го приемам от обидност в един момент, къв си ти, че няма да си говори с мен. Хубаво, аз нямам време да си говоря с моите приятели, камо да си говоря с непознати хора. В смисъл, за мен няма смисъл. Още повече аз не искам да се харесвам на хората. Ще ти кажа какво ми е яко, като ме спре някой на улицата, не ми е яко, че ме познава. Яко ми е, че всичките са с една усмивка много яка, разбираш. В смисъл, аз кефа на тях, не са кефа на това, че някой е казал, виж това еди кой си. Аз едно време мислех така, ще ти кажа, в смисъл, тъй като, нали, бях изцяло по участие като имитатор. Никой не съм излизал като Стилян, да си покажа физиономия. Я Дон Корлеоне, я Чарли Чаплин, я Азис, я какво ли не. И хората не ме разпознаваха. Абсолютно. Даже много хора не правиха прилика, когато ме видят в една роля и в друга. Елвис. И никой не може да предположи, че аз играя друга роля. И на мен ми харесваше да не ме познават, наистина. Хубаво. Но в един момент, когато ти се обаждат за участие или кой си ти, а на теб ти трябва да те знаят, нали, като се обадят да кажат Стилян Fuck Stars, вика Дон Корлеоне. И почнах да се драза на това, че пък започват да ми слагат някакъв етикет, който не съм аз. Това, че това е мой герой. И ме викат, примерно не викат Стилян да ги забавлява, но искат Дон Корлеоне. После искат да съм в едикъв си образ. И като не им хареса примерно образа, почват да не ме викат на участие. И аз в един момент спрях да... все по-малко искам да правя героите. Искам да разпознават Стилян. Може никой да не ме спира, но искам да разпознават Стилян, а не моите герои. Така си го решил. Скъпи приятели, от приказка на приказка, от приказка на приказка, отиваме към една много яка рубрика. Време е да поръчам едно тройно и да продължим разговора с Литър Джак. Шегувам се, няма да пием. Време е за тройка по желание. Тройка по желание. Тройка по желание. Знаеш ли рубриката? Да. 3 въпроса, сам си ги измисли мой гост. И отговаря според неговата професия. Ти по принцип си татуист, но... Трябва да татуирам. Си рапър, не. Не, трябва да татуирам отговори. Професията си е професия, хобито е отделно. Ти си и рапър, така че ще трябва да ми отговаряш рапирайки. Може да не е в рими, както си прецениш. Аз не съм добър в рапирането. Да, бе, не си. И така, първият въпрос е: кефиш ли се на хейтерите? Трябва сега да правя, да ръкомахам. Ама аз не го не кам. Няма значение, давай. На хейтерите дали си кефа? Така? Не. Само това ще кажеш. Що трябва? Трябва да не се кефа. Дай нещо като рапър сега. Това е рубриката, няма да се измъкнеш. От 9 те накарах да пееш, сега няма да се измъкнеш. Значи за някой съм интересен, за други съм пълна скука. Който иска да ме слуша, който не иска да го духа. Добре, да кефа, макар че цинизъм няма значение, добре. Супер, хареса ми. Отиваме към втори... Аз пък как се изсмях като някой господин. Добре, отиваме към втори въпрос. Какви рими никога не би изпял? Брат. Да. Едва ли ще ме чуеш да рапирам на брат, защото Литър Джак е тип пловдивски айляк. Добре. Примерно сега, те знам. Но брат не са кефа, аз мразя общи думи. И си го казвам в някои парчета и продължава да има хора, да ми казват брат. Започва примерно брат. Те се са брат, брат. Не те кеф това. Не. Това братосване. Аз съм много надут човек, не мога някой да ми каже брат. Разбираш, в смисъл, значи се слага до мен от семейството, в моето семейство
хора влизат много трудно, разбираш. Трябва някой ми каже, брат ми го приема много лично, разбираш. Те си го казват, между другото, аз го приемам лично. Ти брат нямаш, имаш сестра? Не, имам сестра, да. Хубава сестра имам си зета и вече има бебе. Честно ли? Изпуснах така ли? Страва. Жалко. Отиде. Отиде. Трети въпрос. Посвещавало ли си песен на твоя любима? И какво? Каква песен? Твоята песен има още една, която не е излезнала, но нея няма и да я пускам. Запее ли? Та рубрика трябва да се пее. Всяка стана за секунди. Не разбрах как чувството забравено събуди. И така нататък. Давай де! Душата пита пак, любов ли е, за да я тика, сърцето ми след теб вика ли вика. Чай сега се едно да пее на тебе. Как се казваше момичето, на което посвеща? Грета. Супер. Това беше тройка по желание. Обаче, сега следва една много яка тройка, така. Тройка кош. Следва рубриката Романтично. Романтично. За много години, бе! Нека 2014 да ви е как 2015. Демек с едно пожелание, бабти да бе, яко бе! Рубриката е романтична. Аз съм зомбил, пиратката на рапка пиратка. Известен съм с това, че винаги гърмя в женски ръце, бе. Макар че тази година за малко да гръмна в мъжки, бе. Като си говорим за мъже, в махалата имаме една традиция. Всяка нова година да си правим нов татус. За тази реших да си татуирам пръчка динамит на пръчката. Ужас! Ама ще ви разкажа тази история, бе. Отивам аз да се татуирам и гледам надпис. Татуси с литър джак. Викам, супер, бе! Хем шапина, хем нов татус. Това е по-добра промоция от най-шетата, бе. Влизам вътре и по едно време някакъв супер странен тип ма посреща и ми вика, кажи какво става, кажи какво правиш, битиш ли айля? Викам, ти не си добре, бе, бега от тука, бе, то ще ма татуира. Ти как се казваш, бе? Оня па ми вика, аз съм литър джак. Аха, аз пак съм литър ракия. Лита питам, какво си пил, бе? Ами как се казваш? Виждам, че си прекалил. Оня пак продължава, аз съм рапър литър джак и татуист, имам албум, пял съм с респект, подгрявах Рик Рос. Викам, чакай малко, бе. Така като гледам и си подгрявал Рик Рос, ами себе си подгрял. Поне с 2 литра джак и половин краставица. И какво ми сега хвалиш, че имаш албум, бе? Ало, знаеш колко албума имам във Фейсбук, бе? Това Моренце 2009, това Моренце 2010. Бегал тук, изостанал си, бе. Не продължава. Аз наистина съм рапър. Не си ли чувал песента ми с група Респект? Коя, бе? Твоята песен. Моята ли, бе? Не, бе, твоята. Да, бе, моята, аз това казвам. Последно, моята ли да съм чул или твоята? Абе, моята песен вика, бе, ма се казва твоята песен. Чакай малко, че са побъркали, бе. Я изпее песента, оня почва. Аз без теб не мога. Чакай. Та песен не беше ли на група Респект и Насио? Да, вика, аз съм Насио. Чакай, бе, дойде ми разправяш, че си литър джак, сега ми викаш, че си Насио. Последно, как се казваш, бе? Едно време, вика, се казвах Насио, ама сега съм литър джак. Аха, ясно. Първо, според мен трябва да се кръстиш шизофреник. Второ, без да се обиждаш, макар че трябва, няма да си направя пред теб татус, бе. И трето, да се върна на първото. Шизофреник са шизофреника ти, бе. Айде Насио, айде литър джак. Чао и на двамата. Чао и на тебе, телевизор такъв. Уж една камера, пак 1000 човека гледат. Камера шизофреник. Айде чао и на мен, бе. Я са побърках, бе. Циганин, водещ, Чарли Чаплин, аман вече, бе. Ти си чисто от човека. Хареса ли ти рубриката? О, няма ми хареса. Ти си абсолютно нормален човек. Ти си извратен, разбираш. Те трябва да спрат, май. Трябва да пиеш хапчета за нещо, ме. Много е яко. Радвам се наистина, че имаш чувство за хумор. Виж го, ти си го побъркала ония хайван. Направо съм го разчекнал. Аз това се опитам и на някои гаджета да обясня, че не съм сам. В смисъл някакво да ме ревнуват, защото, нали... Имам книга на славата. Тя е нещо като Facebook статус. Да. На всеки гост давам по една звезда и да ми напише нещо за спомен.
Ето ти една празна звезда, да ми напишеш нещо. Заповядай. Тази или тази? Коя си избереш? Аз по това време ще задам още един въпрос. Питай. Гадже имаш ли си? Фенките ги вълнува, имаш ли си гадже? Защото на мен си споделял, че имаш гаджета. Образно казано си имам. Имаш гадже? Реално... Нямаш? Не знам, не знам, човек. Смисъл? То какво значи? Имам си гадже ми е музиката. Това е моята жена. Любов? Добре, няма ли любов? Музиката. Добре, жена няма ли до тебе? Как ще няма да си трави малката на 5 месеца? Тя ми е принцесата. Приятелка, знаеш за какво ти говоря? Имаш ли си приятелка? Не знам, човек, не знам как ти отговоря на този въпрос. Си имам, си нямам, де да знам. Тоест само за секс? Не. Аз такива работи не правя. И как? Аз не правя. Добре, кажи хем имаш. Дай малко. Че аз забравя какво трябва да ти пиша. Питам те, защото адски много момичета харесват жени. Няма такова нещо. Човек, повярвай ми, като споделих няколко човека така и в обкръжението, и в екипа ми, че ти ще ми гостуваш, половината жени, които чуха за тебе, много те харесват. Това е заради татусите. Не знам, така чувам. Хора, дето идват се татуират, има хора, дето се татуират, за да ги харесват и явно аз съм прикалил и доста ме харесват. Пък и плюс това съм най-готиният човек. Мама ми каза. Добре. Тя ще ме лъжи ли? Я прочети какво ми написа. Живот и здраве и все така усмихнати. Лекичко, простичко, ясничко. Абе, живи и здраве да сме. Другото няма значение, човек. Другото си го правим сами. Да. Супер. Много ти благодаря. Give me 5. Скъпи приятели, това беше от мен и Литърджак. Имам един последен въпрос. Знаете ли какво е общото между кухнята и сцената? Как какво? Кулинарната ни рубрика Пловди Фуд, разбира се. Вижте. Хей, имаш супер шанс да сготвиш тук при нас. Даже да си аматьор и да правиш буламат. Ще готвиш ти с известен актьор. Ще бъдеш ти главен готвач. Запиши се и участвай, не бъди инат. Хайде, чакаме те в кухнята на Дипломат. Окей, хайде, чакам ви в рубриката Пловди Фуд на шоуто ми Пловди Фуд. Актьорът, с който ще готвим следващия път, е Александър Дойнов. Ако искате и вие да се присъедините към него в кухнята и да участвате в нашата невероятна рубрика, посетете нашия сайт plovdivo.bg и разберете как. И така, дойде време да сложим табелата Close. Но спокойно, другата събота, точно в 16:30, отново ще отворим вратите. Входът е безплатен, така че елате и вие. А сега чао и помнете, нова година не винаги е с нов късмет. Аз пак съм си с същото гадже. Така че нова година, стар късмет. Чао!